Ах, тази Любляна, от кога очаквам срещата си с словенската столица? Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Тази седмица започваме нови видеа от нова дестинация, а именно от Любляна, словенската столица. Това видео ще бъде посветено на старата част на града, ще се изгубим във всяка една малка уличка, както и ще посетим едни от най-интересните забележителности на града. Но преди да започнем това видео, абонирайте се за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно. Ако има място, което е сърцето на града, това е площад Прешерен. Тук всичко се случва, хората се срещат, музиканти свирят, а туристите започват своята разходка из старата част на Любляна. Площадът носи името на Франце Прешерен, най-известният словенски поет и национален герой. Централната фигура тук е неговата статуя. Но има нещо любопитно. Ако се вгледаш в посоката, в която гледа поетът, ще забележиш, че погледът му е насочен към прозореца на къща, в която е живяла голямата му любов Юлия Примич. Двамата обаче никога не са били заедно. Класическа трагична любовна история. Около площада ще видите и впечатляващи сгради, като красивата барокова църква Благовещение и някой от най-старите кафенета в града. Точно до централния площад се намира и Тройният мост. До сега никога не съм виждал подобен. Много ми се искаше с дрона да го снимам отгоре, но за голямо съжаление в Любляна е напълно забранено снимането с дрон в старата част на града. Така че няма да мога да ви го покажа от високо, но ще се разходим по Тройният мост. Първоначално тук е имало само един каменен мост, построен още през 1842 година. Той бил важен, защото свързвал стария град с новата част на Любляна. През 20-те години на 20 век обаче прочутия архитект Йоже Плечник решил да добави два пешеходни моста от двете страни на оригиналния. Това не само улеснява пешеходците, но и превръща моста в един от най-разпознаваемите забележителности на града. Ето, тук до мен е един безплатен тур, на който всеки може да отиде свободно. Така че ако решите да посетите Любляна, препоръчвам ви да не си купувате някои от тези платените, където го има по туристическите сайтове. Просто елате на центъра и ще ги видите хората облечени в специални якета, на които пише Free Tour. Стария град на Любляна е истинска перла, пълна с история и атмосфера, която те пренася в миналото. Това не е просто част от града, а жив музей, който разказва своите истории чрез улиците, сградите и старите камъни. Тесните кълдъръмени улици, които се вият нагоре и надолу по хълма, са магически. Въпреки че старите сгради са претърпели реставрации, те все още пазят духа на отминалите векове. Често ще се чувствате така, сякаш си попаднал в сцена на стар филм, когато преминаваш покрай тези стари фасади и изключителни архитектурни детайли. Много от сградите в стария квартал са на десетилетия, дори столетия. Стъпвайки по улиците може да усетиш как е било някога тук. Търговци, занаятчии, пъстро облекло, мирис на прясно изпекан хляб. Въпреки че съвременният живот бушува извън тези улички, тук времето сякаш е по-бавно. Стария град е дом на живот, който се е развил през вековете, но е успял да запази своята уникалност. Погледнете какво купих. Ето един такъв магнит с дракона. За дракона ще ви кажа малко по-късно във видеото какво символизира за словенците. И тук взех още два такива малки магнита. Дървени са, така доста по-различни от другите, които бяха традиционните, където се продават навсякъде. Бих казал, че цената на магнитчета са малко скъпички. 8 евро бяха тези трите магнита. Но нищо де, нали все пак са за подарък. Драконовият мост е символът на Любляна. Според легендата, ако драконите помръднат опашките си, значи си казал истина.
Построен в началото на 20 век, мостът е бил инженерно чудо и един от първите стоманено-бетони в Европа. Най-впечатляващи обаче са 4-те бронзови дракона, които го охраняват. Днес те са навсякъде, по сувенири, картички и дори в логото на града. Според легендата, драконът е победен от древния герой Язон и от тогава пази Любляна. Разбира се, когато видя някъде, че има някакъв пазар или градски хали, съм първи там. Точно до Драконовият мост се намира и градския пазар, но за съжаление този път няма да успея нищо да си купя, защото аз съм тук само за 2 дена, пък да си купвам плодове и зеленчуци и да си ги мъкна до Финландия е малко сложничко, но ако можех, щях да го направя, защото там за съжаление няма такива пазари, дори няма и магазини плод, зеленчуци, както има тук и в България. Така че трябва да сме благодарни, че в България имаме такива хубави пресни плодове и зеленчуци, които не се продават по супермаркетите. Ако искаш да усетиш истинския дух на Любляна, откритият пазар е точното място. Сред шарени щандове с пресни плодове, зеленчуци и цветя, ще видиш как местните пазаруват, разговарят и се срещат. Тук градът оживява с аромати, цветове и вкусове на Словения. Макар и да е студено, хладно, мрачно и дъждовно, не значи, че не е време и за един коктейл Хуго. Бях доста изненадан от цените по заведенията на центъра. Коктейла струваше само 5,90 евро, а кафето евро и 90. Така че мисля си, че Любляна не е чак толкова скъп град за посещение, но последното видео от словенската столица ще бъде точно какви са цените тук по заведенията, нощувките, къде да отседнете и какво да видите. В момента ще се разходим из стария квартал на стария град, а именно Стари търг. Тук може да намерите най-различни магазинчета, заведения. Тук е много шумно, хората се веселят, разхождат и разбира се, отново дъждът заваля. Не знам защо тази Любляна, която очаквах с такова нетърпение, ме посрещна с такова време. Стари търг е сърцето на средновековна Любляна, квартал, който сякаш е застинал във времето. Разходката тук е като пътуване назад в историята. Кълдърмени улички, цветни барокови сгради, уютни кафенета и малки магазинчета, скрити в старинни фасади. Още през средновековието това място е било оживен търговски център, където местните занаятчии и търговци продавали стоки, внесени от далечните краища на Европа. В тесните улици се усеща атмосферата на отминалите векове. Къщите са запазили оригиналните си фасади, а старите дървени врати и железни фенери създават усещането за приказност. Ето, че се намираме вече и на последната спирка за днес. Това е замъка на Любляна. Намира се на хълма точно над стария град. До тук може да стигнете много лесно с фуникуляр, а ако ви се катерят байри, разбира се, може да го направите и по пътеката. Този замък преди няколко години е реновиран и в него се помещават различни музеи. Аз избрах най-евтиния билет, който е 19 евро, включваше около 3-4 музея, както и фуникуляра за отиване и връщане. Това място, разбира се, трябва задължително да го посетите, когато сте тук. В момента ще отидем към музея за играчките, също така към историческия музей на Любляна, както ще се качим и на високата кула.
И не на последно място ще се полюбуваме на един доста интересен 3D мапинг. Люблянският замък е не само емблемата на града, но и място пълно с интригуващи локации, които си струват да се видят. Един от първите обекти, които посещавам, е музеят на играчките. Цветно, забавно и изпълнено с носталгия пространство. Тук има богата колекция от традиционни и съвременни играчки от различни части на света, като много от тях са подредени в тематични кътове и предизвикват усмивка не само у децата, но и у възрастните. След това се изкачвам до наблюдателната кула, която е една от най-високите места в замъка. От тук се открива 360 градусова гледка към Любляна, реката, Стария град и дори Алпите при ясно време. Изкачването е кратко, а гледките са впечатляващи. И продължавам с Музея на словенската история, който представя хронологично развитие на страната от древни времена до наши дни. Интерактивни екрани, оригиналните артефакти и съвременната презентация правят историята достъпна и интересна за всеки посетител. Накрая влизам в 3D залата, където се прожектира уникален светлинен спектакъл. 4 сезона оживяват през анимация, звук и специални ефекти. Пролетен цъфтеж, лятна буря, есенни листа и зимен сняг. Всичко се разгръща пред очите ти по магичен начин. Това преживяване добавя артистично и емоционално докосване към обиколката на замъка. Това беше, приятели, първото видео от Любляна. Надявам се да ви е харесало и ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала ми Скамбанк, за да не пропуснете нито едно видео. Аз бих казал, че останах до тук с много добри впечатления от словенската столица. Наистина заслужаваше си чакането, което чаках толкова години. Следващата седмица видеята от Любляна продължават и в тях ще опитаме различни и интересни храни. Обичам ви, приятели, и до другата седмица.